Така, хора, искам да си нареда малко тук в тая морския сетъп. Малко нещица да сложа. Искам да сложа къде. Ето тук точно. Ще сложа сини, аз па зелени. Сини маниста, все пак те са летни и се зачитат. Аз, между другото, исках да ви кажа вчера, ама забравих да се включа тук в един шорт да ви покажа, че поръчката, където мисля да правя с всякакви неща, няма да я правя много скоро, защото сега ще поръчвам в края на седмицата или в края на месеца. Може би в края на месеца ще поръчвам такова пратка от Тему. И това исках да се включа да кажа. Стойте, че имам... Защото вижте как се разпилява. Хайде едно ето такова манисто. Го плокваме. И ето това ми е за сега морския сетъп.